И ние всички нека всеки наш ден бъде точно настроение и радост, защото личи надежда и упование за по-добро бъдеще. Нека в домовете ви празници да бъдат повече и да имате много хубави поводи да се събират с близки и приятели. На всички вас и вашите семейства пожелавам здраве, благополучие и успех във всички начинания. И да не забравяме да бъдем по-добри хора и човеци. Честит празник! Поздрав към жителите и гостите на село Подвис ще поднесе инженер Димитър Гавазов. Добър ден на всички! Уважаеми господин кмет на село Подвис, уважаеми кметове на селата Мозарево, Черница, Пчелин, Есен, уважаеми госпожо заместник кмет, уважаеми жители и гости на село Подвис. За мен е изключителна чест и огромна привилегия да имам възможността днес, тук на този хубав площад, по случай вашия празник, вашия събор, да ви поздравя, да ви пожелая да бъдете живи и здрави и наистина да благодаря на кмета на село Подвис, на организаторите, защото наистина на тези дни, на тези събори ние се събираме, ние се връщаме към корените си и поддържаме традициите живи. Затова още веднъж поздравления. Наистина село Подвис е едно много хубаво село. Ние правим всичко възможно от общинска администрация да подобряваме условията на живот в селото. Всички знаете, започна основния ремонт на пътя за село Подвис. В понеделник, както обещахме миналата година, стартира ремонта на покрива на читалището и се надяваме за бъдеще наистина Подвис да стане едно привлекателно и хубаво място за живеене. Благодаря ви много, честит празник още веднъж, бъдете живи и здрави! Браво, браво! Кметство село Подвис изказва огромна благодарност към спонсорите на събора. Фирма Solaris Project 1 ЕОД, Винек Славянци, Агростил 91. Специални поздрави за жителите на село Подвис, които се включиха в финансовата помощ за празника. Пожелаваме на дарителите здраве, благополучие и нека всичките ви начинания да се увенчават с успех. Благодарим! Любовта към родния край разкрива неговата хубост. Ние виждаме красотите на земята така, както ничии чужди очи не могат да я видят. Защото това е нашият роден край, нашият дом, нашите спомени, нашият живот. Нека докажем, че можем да бъдем единни, истински и човечни, да запазим Подвис като едно прекрасно място за живеене. Нека има любов в сърцата ни, хармония в душите ни, успех в делата ни и повече човешко разбирателство. Честит празник, Подвизли! Браво! Какво е празник без музика, песни и танци? Уважаеми жители и гости на село Подвис, за мен е чест да представя групата за изворен фолклор при Народно читалище Христо Ботев, 1928 година, село Подвис. Вот все мои подружки. Давайте сделаем коротко. Грейва подвиската носия, изработена с толкова много любов от сръчните ръце на нашите майки и баби. Ще изпълним песните «Що гората на росен мирише», «Задало се и мамо» и «Запалила ми драгана». Това са песни от нашия